Супер! Започваме. Ръководствата, които вие трябва да използвате за вашата курсова задача, са това: сборник с решени задачи по електрическа част на електрически централи и подстанции. Вече ви го дадох на флашки, колегата ще го разпространи. Какво има в този сборник? Изчислителната част на вашия проект. Всичко, което е необходимо, за да може да изберете апаратурата. Тук е алгоритъма за изчисление. Това, което принципно трябва да направите, е реално да замените тези числа, които виждате тук, с числата, които са в вашите курсови задачи, но за съжаление не ви се получава. Хубаво е да не използвате голяма част от наличната спецификация на апаратура в края на ръководството, защото ако говорим за прекъсвачи и токови напреженови трансформатори, има голяма вероятност тази информация да е морално устаряла. Това е другото ръководство, което е конкретно за курсовия проект по електрическа част на електрически централи и подстанции. Това са неговите автори. Едва ли ще го намерите в книжарниците, отдавна е изчерпано. Аз самия нямам такова ръководство и някъде изчезна през годините. Дадох го на някой и той не го върна. Студент, разбира се. Мисля, че го има в библиотеката. От тук нататък въпрос на желание от ваша страна. Дадох го в електронен вариант за разпространение сред вас. Подготвяме някакво ново ръководство, но на този етап аз съм спрял работа по него, защото според мен ръководството трябва да се преработи из основи. Когато това е възможно, вероятно ръководството ще бъде публикувано. Какво има в това ръководство? Най-различни неща, след малко ще говорим по тях. Сега, може би, аз ще пусна всъщност някъде е това, което е необходимо. Да ви покажа какво има във вашите курсови задачи. Сега имаше едни екстри в Paint за по-голям екран. Къде бях обаче? Може би тук трябва да го разпъна, защото после няма да ми се получи. Така, сега. Тук може да намерите, като за начало. Ето как изглежда една пълна еднолинейна схема с съответните надписи. Такива надписи вие трябва да имате в вашите чертежи. Това, което ще ви покажа как се прави днес, е самия чертеж, т.е. графичната част. Апаратурата, откъде как да вземете, изчислителната част е свързана всъщност с избора на самата апаратура. И така, за това след мъничко. Какво има в ръководството? След като има приложение, в което са дадени изискванията, след мъничко ще се върна на заданието и подробно ще обясня какво има в него. Записване. Мисля, че записване. Да. Добре. Накрая на ръководството в приложение първо имате съдържание на обяснителната записка. Разбира се, тази обяснителна записка след малко ще ви кажа как се редуцира специално за вас. Имате приложение с апаратура. Това е първата част.
И тъй като ръководството е спонсорирано от Schneider Electric, във втората част има изцяло апаратура на Schneider Electric, заедно с комплектните разпределителни уредби за вторично електроразпределение. Разбира се, има и на ABB, и на Siemens, но доколкото си спомням, ето от тук нататък започва всичко свързано с апаратурата на Schneider. Така. Има и част релейни защити. В тази част ние няма да влизаме. Междувременно и вашите колеги, които са трети курс, не влизат в частта релейни защити. Да се надяваме, че проектът ще бъде усложнен с времето до толкова, доколкото е възможно да влязат в тази част. И така да се върнем на това, което ви касае конкретно, а именно вашето задание, какво представлява то и как вие да го използвате, за да може да направите своята линейна схема. Както споменах, когато ви давах заданията, това, което ви се дава като възможност, е да използвате абсолютно всичко. Като каталожни материали. Имате свободата да правите каквото пожелаете, стига, разбира се, за да мога да проверя дали сте спазвали методиката за извършване на съответните изчисления, стига да представите и каталожните материали, за да може по някакъв начин да ви помогна и да контролираме заедно избора на съоръжения, които сте направили. Така, сега ще влезем в Paint, за да започнем да говорим за вашето задание. Ето как изглежда то. Значи може да съберем нещата и вече по същество така изглежда вашето задание. Какво има в него? Ето тук са написани някакви неща. Аз това ще го кача в интернет. Не е необходимо да водите записки. По-добре слушайте, за мен е по-важно да разберете. Всичко това ще бъде качено в интернет, за да можете да го гледате няколко пъти и да разберете какво всъщност съм ви казал. За да не повтарям и аз, разбира се, 32 пъти едно и също нещо. За това е публикуването в интернет на информацията. Да. Така, какво виждате в вашето задание? Отгоре. Първо, както вече много ясно ви бях казал, трябваше да препишете заданието дословно. С всяка стрелкичка, запетайка, каквото видите. Ето тук на вашия чертеж, първото нещо, което се набива на очи, е, че имате два извода плюс два резерви. Видяхте ли? Второто нещо, което се набива на очи, е ето това. Видяхте? Това означава, че вие имате обмен на енергия. Имате ли представа какво означава обмен на енергия? Да уточним. Ако нямате... Това не е ли когато две подстанции са вързани паралелно при изключване на другата и подава? Да. Две подстанции са свързани паралелно, по-скоро в пръстен. По-скоро в пръстен. Ще го нарисувам, ако искате. Така. Това е едното графично значение за това, че имате обмен на енергия. Другото графично значение са евентуално ето такива стрелкички, които може да имате тук. Видяхте? Ако искате да ви покажа какво означава обмен на енергия, сега ще драсна набързо една схемка. Няма нищо сложно в цялата работа.
Ако имате въпроси, питайте. Схематичните науки показват посоката на енергията. Това означава, че всъщност имате обмен на енергия. Ето ви, аз ще си позволя, ето това нещо, да го, не знам дали ще ми се получи обаче, да го селектираме. Получи ми се. Така ще ми е по-лесно. И ето тук имате една връзка. Черно. Shift. Чудеса може да направи пейнта. Не се случи. Да. Така. Да дръпнем една черта. Това представлява обмен на енергия. Като, да кажем, ето тук имате закачена още една подстанция. И тук имате генератор. Да ми се получи това. Генератор кръгче. Ето ви генератора. Ето тук имате отново, не съм начертал прекъсвача, разбира се. И само да го намалим маничко, за да мога да хвана. Така. Тук трябваше да се закачи, както и е. Така, това представлява обмена на енергия, т.е. посоката на мощността може да бъде насам. Да кажем. Другия вариант е, сега ще сложи един зелен цвят, да се вижда сам. Не ми се получи зеления, понеже отдолу основата е жълт, леко жълт. Сега мисля, че стана ясно. Добре, върнахме се в изходна позиция. Така. Това е прекъсвача на страна 110 кВ. Следващото нещо, на което трябва да ви обърна внимание, е какви нива на напрежение имате. Във вашите курсови задачи имате две нива на напрежение. Това е 110 кВ, ето тук, и някакво средно напрежение, което може да бъде 6, 10 или 20 кВ. 35 отдавна е излязло от експлоатация, но има определени места, където сега се връща, особено когато говорим за ветроенергийни паркове и голямо разстояние между отделните генератори до подстанцията, която изнася енергията на 110 кВ. Тогава такива 35 кВ вътрешни връзки мисля, че има някъде направено. Така. До тук нещо ясно има ли? За вас да, за другите? Добре. Добре, само един технически въпрос, мисля, че по-добре беше споменато, че 35 кВ панели се спира заради технически проблем по електропровода или нещо такова. Съобразяваме за спирането на тази мрежа. Честно казвам, не мога да ви кажа. Защо се спира? Също, това е техническо решение, по-скоро свързано, може би, с разпределителните мрежи и
реално погледнато, дали изобщо има необходимост от такава 35 кВт мрежа. Някога е имало такава мрежа, нивото на напрежение определя до някъде дължината на електропроводната линия. Когато имате добре развита разпределителна мрежа, т.е. вече ниво 110 кВт минава към разпределителната мрежа, отчасти, има достатъчно наброй подстанции, не е необходимо електропроводите да бъдат толкова дълги. В този смисъл е отпаднала. Същото към момента важи и за мрежа 220 кВт. Тя, доколкото ми е известно на мен, в плана за развитието на електроенергийната система също не е отпаднала, т.е. тя не се развива. Съществуващите съоръжения се експлоатират, но нови електропроводи 220 кВт не се строят. Това е 10 годишния план на ЕСО, който? Да ви кажа, нямам представа кой план е. Понеже те планове и стратегии се пишат от всеки, който тръгне да управлява енергийната система, а пък колко ги спазват е друга тема. Да минем по същество на курсовата задача, понеже нямаме много време. Така. Да го градим и това с зелен цвет. Друго нещо, на което трябва да обърнете внимание, е мощността на трансформаторите. Това са вашите силови трансформатори. Може да бъде един, може и да са два. Това е тяхната мощност. Това, което вие трябва да направите, е да изберете силов трансформатор. Съгласно тази мощност. Тоест, това ви е зададено. Като проектанти, вашата задача е да проектирате подстанцията, сега ще ви покажа точно откъде, от тук надолу. Това е минимално задължителното условие, за да минете през този проект. Цялата апаратура и съоръжения, които се намират на ниво средно напрежение, трябва да бъдат избрани от вас. До тук нещата ясни ли са? Да, загоре. Не. Там ще изберем само всъщност ще направим само графичната част. Няма да се занимавате с избора на самата апаратура. Имайте предвид, че технологията за избор на апаратура е абсолютно същата. Има разлика в избор на тоководещите части. За 110 кВт могат да се изберат гъвкава или твърда шинна система и там има нюанси вече по самия избор. Това, което ви е дадено като информация, е повече от достатъчно, вие да си свършите работа. Това, което ви се дава като информация в тази курсова задача, такъв е учебния план, е вие да можете да проектирате разпределителни уредби за вторично електроразпределение, както споменах предния път, а именно КТП. И някакви разпределителни уредби, които се експлоатират от електроразпределителните дружества. Това са знанията, които ще придобиете тук. Така. Натам. Друго характерно за вашите курсови задачи е, че ето тук зелено. Това зелено беше. Ето тук имате едно описание, което пише от 3 до 10 плюс 6 резерв. Това е броя на изводи страна средно напрежение. Част от вас имат и нещо друго. Сега ще го дочертая. Имат нещо подобно. И тук пише ескъсо депо, да кажем, 40 мегаволт ампера. Някой от вас има такова нещо. Тогава
След мъничко ще се върна да ви кажа как се процедира. Така. Натам по вашите задания, нека да обърнем внимание на тази табличка. Тази табличка показва токът на късо съединение в точка К1. Точка К1 се намира ето тук. Това не ми се получи. Това е точка К1. Ето това е точка К1. А за там имате три тока. Свръхпреходен ток, ток на късо съединение след 200 милисекунди и установен ток на късо съединение. Тези токове се използват за да определите ударния коефициент и съответно да изчислите ударния ток, както и да определите топлинния импулс, който е необходимо да издържи избраната от вас апаратура. Само да кажем, че първото беше установен ток на късо съединение. Да, установен ток на късо съединение. Следващата табличка представлява едно време за настройка на релейните защити. Аз отново ще намаля, за да се види. Като прекъсвач P1 се намира ето тук. Видяхте го, мисля. P2, т.е. това е прекъсвача на страна 110 кВ на линейното присъединение. Това е прекъсвача на трансформаторното присъединение. Тук имате, това вече ви касае. Със синьо, че със синьо почна. Това е P3. Това трябва да изберете. Трябва да изберете и този. Ясно? Тоест, ето това е там. Това и това ви касае. Не знам дали беше удачно да използвам точно този цвет. По-скоро малко по-светъл. Това и това. Сега вижда ли се? Е нещо, което ви касае. Тук трябва да изчислите и тока на късо съединение и ясно е, че ще го направите. Следващата табличка представлява сентенция на това, което говорихме. Колко брой изводи имате, за какво ниво на напрежение. Това, което конкретно вас ви касае, е ето това. И това. Някакъв по-такъв цвят, който. И това. Като аз ще разясня сега какво. Може би това. Да. Какво се има предвид тези таблички? Брой изводи. Защо ви е необходимо да знаете какъв е брой изводи? За да можете да начертаете своята еднолинейна схема тук колко са, като основните изводи се чертаят с плътни линии, а резервните са с пунктирани линии. Виждате, че имате два основни плюс два резервни. Нивото на напрежение, мощността, която преминава през тези изводи в нормален режим, чрез тази мощност вие ще изчислите номиналния ток на съоръженията. Вида на извода В означава въздушен, К кабелен. Тук ще пише въздушен. Това е кабелен.
Разбрахте? Така, другата особеност, на която трябва да обърнем внимание е така наречената категория потребители. Ето това. Важно е за вас да знаете категорията потребители, защото само вие дали мога да го разпълна надолу, че нещо ми свърши място. Може да имате. Моля? Точката към средата. Не, долу мръднеш към средата. Прав сте. Някъде друга да трябва да търсим. Супер. Който е работил с Paint, знае. Отдалечите за да е по-лесно. Да. Отново. С Paint се правят чудеса. Така, категория потребители. В нашата електроенергийна система са избрани 4 категории. Ние имаме 4 категории потребители. Нулева, първа, втора и трета категория. Това е записано в наредба номер 3. Нулева категория са потребители, чиято работа не позволява прекъсване на електрозахранването. Пример за такива категории потребители са болниците, обекти със стратегическо значение, системите за безопасност на АЕЦ Козлодуй. Мисля, че големите дата центрове също са нулева категория. Как се реализира това? И друга тема. Първа категория потребители са потребителите, които позволяват прекъсване на електрозахранването за времето необходимо на системата автоматика да прехвърли захранването на потребителя от основно към резервно. Има такава автоматика, нарича се автоматично включване на резервното захранване. В случая ние имаме такава категория потребител. Пример за такъв потребител са големите заводи, които имат непрекъсваем процес на работа. Да кажем металургични заводи, химически заводи. И там, разбира се, с условности. Някои от тези производства не позволяват прекъсване на електрозахранването, т.е. самите заводи имат собствени генериращи източници. Така. Втора категория потребители са тези потребители, при които електрозахранването може да бъде прекъснато за времето необходимо за ръчно превключване от основно към резервно захранване. И прекъсването всъщност е позволено до половин час. Трета категория потребители са всички потребители, които позволяват прекъсване на електрозахранването до 2 часа. Реално, трета категория потребители, към трета категория потребители спадат селата. Втора категория потребители може да се каже, че са градовете. И то малките градове. Вече зависи как е изградена самата мрежа. Само да кажем пак според наредбата, колко време беше за първата? Времето за прекъсване на захранване. За първа? За първа, да. Времето за АВР. Да. Което вече зависи от системата за АВР. Примерно в АЕЦ Козлодуй, доколкото си спомням, имаше на някои секции бърз АВР и прекъсването беше в рамките на, мисля, че 10 милисекунди. Така че просто зависи от АВР. От настройката на времето за действие на АВР.
колко най-много може да скъсим това време, като настрои? Ми зависи какво имате като апаратура. Ако имате апаратура, която е свръхбързодействаща, проблемът до някъде не е само в контролерите, а и в прекъсвачите. Да. А реално погледнато, такова време може да се съкрати до 100-200 милисекунди. Вие всъщност сте виждали и сами сте усещали AVR и APV като електрическа автоматика, като системна автоматика. Когато вкъщи премигнат лампите, това всъщност е системната автоматика, APV и AVR. Точно за толкова. Реално, ние като потребители няма да го усетим, но си представете за един дата център такова краткотрайно прекъсване на електрозахранването означава рестартиране на всички сървъри. Виждали сте какво се случва? Понякога при такова прекъсване на захранването вашите компютри се рестартират. Това се случва и с сървърите. Затова там се предприемат специфични решения. Данно свързан по определен начин. Точно определен. Така. И сега се връщаме към ето това прословото число 8. Когато имате 8 извода, трябва да обърнете внимание, че добре, трябва да обърнете внимание, че тук имате два извода, които са с обратно захранване. Тогава, без обратно захранване ще бъдат 8 минус 2. Тоест 6 извода са без и 2 с... А при това, че имаме Да, при условие, че имате ето това. Може да имате мощност на късо съединение, може и да нямате. Зависи какво ви е заданието. По различен начин са направени. Както вече разбрахте, има над 200 варианта. Добре, второто описание от 3 до 10 плюс 6 резерв означава, че има от 3 до 10 извода максимум, като 6 от тях са резервни. Да, това, което трябваше да ви обърна внимание, че имате 8 извода плюс 6 резерв. Тоест тук е 8. Как го написах и аз. Извинявам се за 8 плюс 6. 6 са резерв, 8 общо. Основни извода и 6 резервни. Когато правите една разпределителна уредба, трябва да предвиждате бъдещите разширения на тази разпределителна уредба. Затова са тези 6 резерв. Когато ви се спуска задание, всъщност това, което ви се дава като задание е горе-долу подобна информация трябва да търсите, за да може да проектирате една подстанция. Иначе е практически невъзможно да го направите. Тоест трябва да ви ток на късо съединение и брой изводи и съответно трансформаторите. Какви евентуално иска да бъдат потребителя, защото иначе вие трябва да избирате трансформатори, а когато трансформатори не се избират толкова лесно. Мощността на трансформаторите. Там се сравняват се товарови графици, типови товарови графици на потребители и още. Така, до тук нещо ясно има ли? Добре, да продължим натам с всъщност избора на еднолинейна схема. Аз ще си отворя още един Paint. Да. Добре, когато имаме примерно, както в случая от 3 до 10 основни извода, как
да изберем колко точно да бъде техния байт. Ето тук е дадено. То е записано. Понеже номер на извода 1 и 2 са на страна високо напрежение, от 3 до 10 са на страна средно напрежение. Нали виждате? Има последователност от номерация. Това е причината. А ето тук отдолу са дадени бройките изводи за страна средно напрежение. Така, да си отворим пейнта отново. Бързо MS Paint, така? Добре, ще го запомня. Сега тук да си направим малко по-голямо пространство. Ще ми трябва, може би малко по-голямо още. О, да, ще бъде интересно. И да направим една лека корекция на заданието, може би. Тук да не са 2, а да са малко повече. Да са, примерно, 4. Аз ще го пиша отгоре. Това е подобрението, което правим. За да може да изгледа по-лесно самата однолинейна схема, да видите по-сложния вариант. И така, връщаме се на ето тук и започваме да търсиме какъв тип еднолинейна схема да използваме. Връщаме се назад и тук аз виждам едни прекрасни структурни схеми. В зависимост от типа на напрежението, от нивото на напрежението, от броя на изводите, какво да избера и къде се използват тези схеми. Какво търся аз? 4 извода на страна високо напрежение. И тук има 4, т.е. брой присъединения. Тук и тук. Обаче има една особеност, свързана с категория на потребителите. И тъй като категорията на потребителите е първа, решение, тук има така нюанси в инженерните решения, аз избирам това, което да представя като решение на страна високо напрежение 110 кВ, което ми е позволено, като виждате, че тук за 110 кВ се използва това решение, е да използвам двойна шинна система, като ето тук имам шиносъединителен прекъсвач. Същото важи и за страна средно напрежение, когато имам до 10 присъединения, аз мога да използвам двойна шинна система. Иначе казано на високо и на средно напрежение, аз ще използвам двойна шинна система. Ако вие имате един извод на страна високо напрежение, може да използвате единична шинна система. 1 плюс 1 резерв. Примерно. Това са така наречените крайни подстанции. Така, с това се уточнихме каква ще бъде шинната система. И сега, както вече споменах, започваме с процедурата нареждане на пъзел. Сега тук ще завъртя това чудо по часовниковата стрелка. Аз показах на така и тук ще има маничко увеличение. С разяснение какво да избере. Пак така. И така, търсиме, тъй като се разбрахме, че ще бъдат изводи на 110 кВ, търсиме извод на 110 кВ. Ето ви за единична шинна система, ето ви за двойна шинна система. Има различни вариации на типовите схеми, които се използват. Тук имате вентилен отвод и напреженов трансформатор, който е към линията. Тук имате високочастотна връзка, която служи за предаване на информация по вече канал за управление на съответната подстанция. Класическата схема за реализация на една подстанция е ето тази. Когато вие искате да видите дали има напрежение по самия извод,
и разбира се има някаква по-сериозна мълниеносна дейност, се слага, всъщност това, което казах не е съвсем точно, прави се съответното обследване, вижда се къде е необходимо да се сложат вентилните отводи и ако вентилните отводи трябва да се сложат на входа на подстанцията, ето това е място, където се слагат. И така, избираме класиката. Сега ще я отрежа. Штрак. И започваме да чертаем. Както може да се досетите, понякога Paint показва Ctrl-Z. Чудеса. Само малко ще коригираме това, което виждате тук. Мисля, че така се получава горе-долу добре. Така. Колко броя изводи имахме? Преди това 4 да кажем, че тук е добре. Ctrl-C. Штракаме извън него. 4 плюс 2. Добре, това не беше най-плътната линия. Плътна няма. Добре, де. Ето ни шинната система. Така. И аз започвам 4 плюс 2, един извод, 2 извода, 3 извода, 4 извода. Добре ми се получи, мисля. Нали? Така, я да поначертаем на там шинната система, защото за да правим и други неща, които са необходими от двете страни. Така. Какво трябва да сложим допълнително към едната и към другата шинна система? Трябва да сложим поле напрежено в трансформатор и поле вентилен отвод. Така. Връщаме се ето тук и търсим. Надолу, надолу, надолу. Ето вентилни отводи. Едно кратко разяснение. Това, което виждате като схема на вентилния отвод, е за старите силициево-карбидни вентилни отводи, които имат вградени в себе си разрядници. Учили сте ТВН, знаете защо се използват тези разрядници. Спомните ли си за какво? Я да видим дали помните. За какво се използват тези разрядници? Хареса ли ТВН-то като предмет или не? Даже не. Добре. Но като цяло не обясниха вентилния отвод, като структура, по-новите какво представляват, за какво се използва специално за разградните вътре. Това е схема за силициево-карбиден вентилен отвод. Характерно при тях е, че в нормален режим имат голям ток на оттечка и се загряват. В този смисъл е необходимо да има прекъсване на тока, който минава през обема на вентилния отвод и това става с специални изкрища. Съвременните решения са свързани с използване на металоокисни вентилни отводи и те са така изградени, че няма тези големи токове на оттечка, т.е. схемата е малко по-различна.
До тук нещо ясно? Добре. Това е схемата, която ще изрежа. Не се получи. Пак не се получи, но какво да се прави? Така. Отново трябва да изстраним неща. Като чертеж. Добре да се вижда. Аз до някъде допуснах грешка, че тръгна да ги оголемявам или намалявам, но това е така нещо, което ще се коригира допълнително. Ето на тази шинна система ще сложим един. И на другата шинна система, само че малко по-натам. Да кажем ето тук. Да. Вижте. Така. Добре. Стъпка номер 2. Всички ли влизат? Влизат. Сядайте. Стъпка номер 2. Моля за тишина, защото записваме това, което се случва. Намерихте ли си местенце да седнете? Стъпка, ако искате за момент да спрем. Работи. Супер. Така, следващата стъпка е да изберем напрежен трансформатор за страна високо напрежение. Виждате за страна високо напрежение къде са напреженовите трансформатори. Отново използвам методологията маркира и режи. Ето я. След което прехвърляме прословутия чертеж ето тук. Коригираме неговия размер. Сега има една малка особеност, която ще ме накара аз да пипна самия чертеж и да го още мъничко, за да може да се работи по него. Нещо се случи, не знам какво. И така. Има нещо, което в този чертеж трябва да се махне. Това, което трябва да се махне е ето този резумителен нож. Така че аз ще го изтрия. Защото шинните системи трябва да се заземяват само на едно място. Сега ето това нещо ще го вече изглежда като някакъв чертеж. Така. Ще го махнем и започваме да му намираме къде да го слагаме. Така. Добре, явно не се получава така. Ето тук е едното място. Скоро може да го увеличим малко, да изглежда тогава нормално. Ето тук е едното място. За първата шинна система и ето тук е за втората шинна система. Готово. Така. До тук нещо ясно? Всичко е ясно. Прекрасно. Изключим ли микрофона?
Сега включи ли? Не. Добре, че ми казвате, защото иначе ще се наложи да... Да, вече работи. Добре, какво направихме до тук? Отново да повторим, защото микрофона беше изключен. Та взехме ето тук взехме този напрежен измервателен трансформатор за страна високо напрежение, прехвърлихме го в Paint и премахнахме заземителния нож към шинната система, защото съгласно наредба номер 3, шинните системи трябва да бъдат заземени на едно единствено място. Т.е. да се използва един единствен заземителен нож. Ние вече сме използвали такъв заземителен нож. За първа шинна система ето тук, за втора шинна система ето тук. Добре, натам следващата стъпка, която трябва да направим е да харесаме силов трансформатор и да направим и да го сложим в схемата като графично значение. Силовият трансформатор, някъде нагоре мисля, че беше. Супер. И така. Това, което ще видите като вариации са ето тези схеми. Мисля, че нямаше да. Да се объркаме. Така, ето ги силовите трансформатори. Кога се използва силов трансформатор, свързан с звезда в триъгълник, кога звезда, вътрешен триъгълник. Всъщност аз обърках част от нещата и ви казах неща, които не биваше да ви казвам. Когато имате уредба, която е 6 или 10 киловолта, се предполага, че там има кабелна мрежа. В този смисъл кабелната мрежа или прието като практика е използване на свързване звезда триъгълник на трансформатора. Много условности има. С избора на свързване на силовия трансформатор и особености. Не само кабелната мрежа определя начин на свързване, но за 6 и 10 киловолта е хубаво да се използва трансформатор, който е звезда триъгълник или звезда вътрешен триъгълник, защото триъгълника има свойството да елиминира токовете с нулева последователност. Това са за ваша информация трети кратни на 3 хармоници. И така, ще използваме, тъй като имаме 10 киловолта, ще използваме този силов трансформатор и ще трябва да го пипнем мъничко, защото има неща, които не фигурират в чертежа. Ще го увеличим, се вижда. Това са най-големите съоръжения. Айде малко да го понамалим, че не се по-престарах с отключаването. Добре. Кажем, че така добре. Има място надолу. Достатъчно.
Добре, слагаме силовия трансформатор. Да. Това се личи изненада. Слагаме силовия трансформатор ето тук. С уточнението, че трябва да сложим още един разединител. Сега ще го начертая. Не се получи. Да. Ето го. Сега мъничко ще измести и тая част. Да кажем, че ще отрежа. Нищо не става. Добре. Пак ще се опитам. Добре. Тази част лекичко трябва да я мърдна към средата. За да изглежда, що бъде нормално схемата. Ето ви един. Сега ще направя още един. Тази част е обърната обратно. Да, да се еднокликне. Така. И това нещо ще го повторя още веднъж. Това ще селектирам и тази цялата част. Ще я отрежи. Ще дам копи. И ще се опитам да намеря местенци. Примерно тук. Добре, къде отиде? Има ли? Я. Добре, до тук нещо ясно? Имаме си вече силови трансформатори и има една закачка. Тук нататък тази закачка е свързана с това как ще заземите звездни център. Как се заземява звездни център, аз няма да ви кажа, защото това е въпрос, който сте разисквали по техника на високите напрежения и мисля, че и на лекции. Нали така? Освен това е въпрос от теста. Тук ще ви покажа къде се намира това заземяване. Трябва да направим една, използваме специфична схема. Само да видим къде е. Аз ще си отрежа тук. Всъщност. Да, точно тази схема.
Добре. Само ето това ще отрежа, за да мога да го завъртя на всъщност на 180 градуса. Така. Сега видим как се завъртиш и това чудо на 180. Фейт. Супер. Така. Сега да понамалим нещата, да видим къде се намираме. Добре. Яви се. Хайде да е на... Да, тук е добре. И това още веднъж ще го копирам. Всъщност няма нужда да се копирам тук. Какво направих? Нарича се приложна магия. Да, направих нещо, което не разбирате. Затова е приложна магия. Какво направих? Какво начертах? Добре. Като дойде момента, ще си говорим какво съм начертал. Повярвайте, ще има доста интересни... Не е ли точно това заземяването на звездицата? Не показва, че знаем. Нали трябва да се изявите. В крайна сметка ви записвам. Какво заземяване на звездния център? Какъв звезден център при условие, че тук е триъгълник? Не говорете. Тук е мястото, където да говорите глупости. Така. Това, което пропуснах да направя ето тук отгоре, е да сложа шиносъединителния прекъсвач за страна 110 кВ. И сега ще го направя. Стига да го открия къде беше. Ако съм станал леко досаден, кажете ми да свършвам бързо. Не искате. Добре. Това почивка мога да направим. Тук не се почива, тук се работи. Други въпроси? Пушачите не са на почет. Така. Ето виж, им съединителния прекъсвач, някъде ще го сложа ето тук. Супер. Каквото стана, останало. Така ще остане. Добре. Страна високо напрежение, както виждате, е готова. Имаме си практически всичко. Явно не съм пропуснал нещо, но така на първо четене ми се струва, че нещата са в ред. Сега да започваме с страна средно напрежение. Отново ще сложа двойна шинна система. И... тук не ми се получи добре. Първо трябваше да сложа един извод. Така, първо трябва да намерим извод за средно напрежение. Сега има една вратичка извод с извод без обратно захранване. Разбрахме се от нашето задание, че имате два извода, които са с обратно захранване.
Нещо неясно ли има или... Така. Понеже имаме два извода с обратно захранване, ето тук идваме и търсим изводи с обратно захранване. Търсим. Двойна шина ще стане. Така, характерно за изводите с обратно захранване е, че те имат ето тук един напрежен трансформатор. Когато имате извод без обратно захранване, този напрежен трансформатор го няма. Разбрахте? Каква бройка изводи имаме? 6 без обратно и 2 с обратно. Нали така? Два такива и два без трансформатор. Режем. Тук коригираме малко изгледа на тия изводи. Да заприличат на нещо. Така. Ще го сложим ето тук някъде. Има една малка особеност, която трябва да се дочертае по този извод. Така че аз първо ще пипна по него и после ще коментираме. Така, ето тук това, което голяма част от вас пропускат е... Тя им сега дали ще ми се получи. И супер. На 90 градуса, дали ще стане? Всъщност няма да стане. Нещо по-интересно като фигурка. Ето това стана. 5 на 180. Оп, получи ми се. Понеже аз съм първопроходец в пейнта понякога, сега това ще го запълним с нещичко. Ще ви кажа и защо. Запълни се. Тъмво. Ето това нещо, уважаеми колеги, се нарича кабелна глава. Кабелна глава. Слага се ето тук. Така. Това е кабела. Това е кабелната глава. А това, колеги, което е начертано ето така, е екрана на кабел, който задължително се заземява. Това се нарича ферранти трансформатор. Това е графичното значение за ферранти трансформатор. Да тук нещо ясно? Чували сте за ферранти трансформатор? Добре. Това, което трябва да направим сега е шинната система и тези работи да ги мултиплицираме многократно. Ето е шинната система. Понеже този растър ще го използваме. Добре, да оставим така нещата. Така.
Какво трябва да дочертаем тук? Хайде първо да направим ето тази част. Имаме вече шинната система. Добре, как не се получи? Shift. Да отрежем ето тази част и да преместим малко по-натам. Това е един извод с обратно захранване. Сега с това ще го кътна. Ето така. Ctrl-C, Ctrl-V. Ще сложа ето тук този чертеж, някъде ето тук. И ще направя някои бегли подобрения, които са свързани с триене. Когато нямате обратно захранване, ето това нещо изчезва. Напрежение трансформатор. И сега трябва да начертая още 5 такива схеми. 2, 3, 4, 5 и ето тук отново ще се наложи да селектираме ето тази част и да я сложим ето тук. Станаха 8. Добре, доколкото разбирам, искате малко почивка. В момента с 7 трябва да има още един без трансформатор. 6 плюс 2. Аз съм 5 само. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прав сте. Ctrl-Z. Слагаме още един. И след на този. И слагаме после обратната връзка. Добре, спираме за 10 минути и се връщате. Тук не се почива както вече. Така, я да видим докъде стигнахме. Всичко ли има тук? 1, 2, чакайте да намалим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер, готови сме. Какво трябва да добавим? Това, което не фигурира тук. Добре, работете. А вие чакахте да ви кажа, че няма да... че няма да проверявам. Тях сигурно се скама. Виж ти. Това се каза. Изведнъж станахте достатъчно малко, за да може да си свършим работа. Лично мен ме устройва идеално. И вас предполагам, нали така? Да. Супер. Трябва да направя тази връзка, която е надолу.
не е направено. Така, разбира се. Това да ще има система. Ето го другото. И аз сега видим дали ще се получи. Тук. Грешката е вярна. Не се получи кой знае колко прегледно, но получавате някаква представа как трябва да изглежда и самата схема. По-добре от нищо. Това всъщност са трансформаторите, които са на петите, нали? Да. Това са, всъщност тук мога да ви покажа на пенте. Ето тези трансформатори. Сега стана ли ясно? И от тук нататък вече трябва да са изчислени. Не сме завършили още с другата част. Добре, записваме. Ето схемата. Какво трябва да добавим тук? Разбира се, напреженови трансформатори за двете шини и шиносъединителен прекъсвач. Така. Идваме ето тук. Напреженови трансформатори, страна средно напрежение. Няма, разбира се, да намери точно тук тази информация. И трансформатор собствени нужди. Сега да видим кой да бъде този трансформатор собствени нужди. Той е с двойна шинна система, режа. Който се получил. Ако трябва да го... Ето тук ще го слушай. Трансформатор за собствени нужди. Още малко. Супер. Това се получи добре. Ето за средно напрежение това, което ни е необходимо. Напреженови трансформатори. Само че аз ще го обърна на 180 градуса, защото, доколкото мога да преценя, тук няма да има много достатъчно място. Ето напреженовия трансформатор за едната шинна система. Ето за едната шинна система. Ето тук ще сложи и за другата. И ако си мислите, че с това приключваме,
Искам да ви уверя, че не е така. Секционна верига, шиносителна верига за страна средно напрежение. Така. Ето тук ще сложим. Така. И като че ли не съм пропуснал нищо. Чисто графично беше това. Тези, които са резервните, изгоре-долу. Резервните. Да, това беше добра идея. Значи резервните ги добавяте тук с пунктир. Сега аз чертежа не съм го направил особено симетричен, въпреки че се опитах. Трябва да има симетрия ето тук в... Чакай да направим някак за да видите. Ето по... реда. Трябва да има симетрия по ето тая линия и по тази линия. Симетрично двете страни да поставяте съоръжението. На мен не ми се получи много добре, но когато вие тръгнете да правите чертежите, това е първо приближение, виждате нареждам всичко, горе-долу се опитах, до някъде се получи, до някъде не. Вашата задача е да направите така чертежа, че графично той да е симетричен. Така. И от тук нататък започваме да слагаме необходимата ни апаратура за съответното присъединение. Така. Собствените нужди сме ги сложили, напрежените трансформатори, заземителните ножове. Всичко е наред. Добре, започваме с апаратурата. Къде може да намерите апаратурата? Ръководството е апаратурата. И така. И тук започва интересната част. 0,4 кВ собствени нужди. Режем. Въпросът е къде ще сложим тази апаратура. И тя трябва да бъде, да кажем, ето тук. Хайде ето тук да сложим. Отляво ще бъдат надписите, отдясно ще е апаратурата. Добре ли ми се получи? Решаемо. Моля? Как решаемо това? Една отговарям. Отляво обикновено са надписите, ето ги. Отдясно е апаратурата. Видяхте? Така, 6-20 кВ без обратно захранване. Ето това го режем. Тук. Може би трябваше да го изтрия. Видим ето тук как изглеждат нещата.
Добре, мисля, че тук е на нормално, като колебане. Малко ще нормално. Ще се съберат квадратите. Ето тук. Ето тук. Ето тук. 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 Още веднъж. Тези с обратната връзка същата ли е хората? Не, сега ще ви покажа. Защото този последния е с обратна връзка. Веднага махаме. Прав сте. Извинявам се. Така, 620 кВт с обратно захранване. Видяхте ли? Да. Какво е характерно за този... каква е разликата между тези две схеми? При първата схема имате мерене на електрическа енергия само в права посока. Имайте предвид, че съвременните електромери дават възможност за измерване на електрическа активна енергия в права посока и на реактивна енергия в права и обратна посока. За средно напрежение това е важно, тъй като се изчислява фактора на мощността и ако има индустриален потребител, който е с фактора на мощността над единица, се плащат глоби. Затова тук имате още един електромер за реактивна енергия. Когато говорим за обратно захранване на подстанция, това означава, че имате връзка между две подстанции или генериращ източник. Тогава измерването на електрическа енергия, както на активна, така и на реактивна, е в двете посоки. Имате измерване и на ток и на напрежение. Ето това го взимаме, копираме го. И го слагаме в Paint-а. Трябва да го понамалим. Мисля, че ще се събере. Сега аз лекичко ще го увелича това, за да мога да ги сложа както трябва. Така ще го отрежа и ще го мога тук. Така вече горе-долу. Ще тежа за приличане нещо. На каши. Да. Добре. За средно напрежение изводите ги оправихме. Сега. За високо напрежение. Имаме обратна връзка. Ето ви за 110 кВт. Каква апаратура трябва да сложим? Слагаме я. И се получи. Сигурно ще стане само така. Така. Горе. Аз забравих да ви попитам, до тук нещо ясно има ли?
Не ви разбрах. Но тук добре. Какво е въпрос? Защото много хора разбират, но какво е въпрос, на който трудно се отговаря понякога. Така. Натам. Трансформаторите. На страна високо напрежение ще сложим само 1 амперметър, а на страна средно напрежение ще сложим ето тази апаратура. Да, само апаратура. А на страна средно напрежение слагаме ето това. Много неща, нали? Има на всичкото отгоре и температура. Часовници няма. Няма да ми се получи. Ето тази апаратура ще сложим тук. И тази апаратура ще сложим тук. Така. Натам. Но тук нещо ясно? Прословутите събирателни шини. Започваме с 620 кВт. Това, което ни трябва е мерене на шините. Ето го. Няма това, което е по-интересно като схемия. Ето това може да си ползвам. Ето това. Монтира означава, че 3 уреда са в един корпус. 4-те. Сега леко коригираме. Да привличаме нещо. Напрежението трансформатори бяха добре. Ето тук. И ето тук. Така. Връщаме се отново на ръководството за 110 кВт за напрежените измервателни трансформатори, това, което ни е необходимо от това. Така. И то към шинната система, разбира се. Трябва да го покоригираме отново.
Продължаваме към това. Така. За събирателните шини, казахте ли са ги? Не, погледнах каква е апаратурата и реално погледнато това, което е характерно за, ако гледаме събирателни шини, тук има 1 волтметър, а за системите има 2 волтметъра и един честотомер. Каква е разликата между кръгчетата и правоъгълничетата? Разликата е в това, че квадратните уреди са записващи, а другите са показващи. Сами виждате, че тук има малко по-голяма функционална възможност, мерите и напрежение, и честоти, като има възможност и за записване на тази информация. За мен не е нужна апаратура за събирателните шини. До някъде, моля? Не е нужна апаратурата за събирателните шини. Можем да вземем данните от... Тази информация практически се повтаря, ако погледнете ето тук. Ето тук. Това и това. Сега разбирате. Да. Тъй като има и моментно показание и записване, затова избрах и тази апаратура, тъй като е на събирателните шини. Така. Натам напреженовите трансформатори им сложихме каквото е необходимо. Виждате тук, че има генератори, какво се слага на генераторите. Дали сложихме всичко? Мисля, че пропускаме нещо. Със сигурност ще има апаратура, която не сме сложили. Така, това, което не сме сложили, според мен е на шиносъединителните прекъсвачи. На шиносъединителната верига няма апаратура и сега ще сложим. Идваме ето тук. И ще измеря нещо тук. Трябваше някъде да има, само да види къде събирателни шини. Със сигурност не го виждам къде. Но със сигурност го пише. Слага си 1 амперметър, но иска да ви покажа къде го пише. Не, показано, значи на тези шиносъединителни вериги се слага по 1 амперметър. Нищо повече. Не е необходимо. Това е с контролни функции. Моля? Трябва само да го купират. Ще отсъдят. Сега махнат. Трансформатор няма. Така ли става? Да. Просто още един Просто фейс. едно купят. Да. Добре. И така, вече видяхте как се прави еднолинейната схема. Ако имате въпроси, сега е момента да питате. Да разберем какъв формат трябва. Като начертаете чертежа, като видите тези разстояния какви са, така че да можете, имайте предвид, че тук също трябва да има надписи. Тоест оставяте си место и от тази страна. Значи по-широко да го чекаме.
Трябва журналът точността да си напишеш надписи. Това, което виждам тук е... Това може би са пиксели. Ами, не мога да ви кажа колко, ако това ме питате. Зависи от чертежа, зависи от вас. Не мога да ви кажа точна формула. Зависи от това какъв брой изводи имате. Много неща. Мога да ви кажа как изглежда един формат и какво може да разберете в един формат, като го отворите. Иначе всичко останало е въпрос на чертане. А надписите как се правят? Ами надписите се правят с технически шрифт. Ако искате да сложа някакви... Искате ли да сложа надписи някакви, да видите как се получава застъпване и не се вижда хубаво какво къде е написано? Нямам предвид надписите. Какви надписи трябва да сложим? Ето. Надписите, които трябва да сложите, трябва да носят... Това са надписи. Те са за 110 кВ, но за средно напрежение са абсолютно същите като информация, която трябва да стигне до ползвателя на чертежа. Rotate. Добре, тук всъщност къде влизат... Да? Къде влизат сметките в всичко това? В изчислителната записка. Когато... Ние направихме реално чертежа. Да. Сметките тогава реално за какво Да ще знаеш надписите. Ами за да сложите надписите. Всъщност това, което направихме е да структурираме как. Аз структурирах как трябва да изглежда вашия чертеж. А от тук нататък вие трябва да запълните тази структура с информация. Тоест вие това може да го намерите и в наредба номер 3, как се прави. Най-лесно е в това ръководство, на този етап. Отваряте учебника по техническо документиране или там основи на инженерното проектиране. Ако нямате учебник, отивате, купувате си го, защото това, което ми каза ваш колега, връщайки се от една проектантска организация, че такъв учебник те имат там и на всяка страница всичко, което им е необходимо, са го оградили. Как точно се чертае, да кажем, как точно се изобразява графично заварка, сглобка, тези неща са важни за нас. Когато особено говорим за част първична комутация, където има и 3D чертания. То е важно и за вас, защото вие също правите такива чертежи, които са комбинация от част електро и машинни чертания. Нали така? Даже бих казал, че самата графична част е по-скоро машинно чертание, отколкото електрическо. Нали? И е много важно за вас тази част да изчистите. А шаблони може ли да бъде? Шаблони за... Ако говорим за чертеж, който трябва да ни представите и аз да кажа да, шаблони не, в никакъв случай. Чертаете на ръка с молив. Не, вече на готовия чертеж. На готовия чертеж, разбира се. Без шаблони няма как да стане. Може да работиш на това. Черновата скицата задължително на ръка, без чертожни инструменти. Вашите ръце трябва да свикнат да правят прави линии, качествени правоъгълници, относително добре направени кръгчета. Това ви липсва много. Вие едва ли ще се наложи да чертаете с туш и рапидограф, но със сигурност, повярвайте ми, ще ви се наложи на крак да правите подобрения в някакви схеми. Дали ще е първична, дали ще е вторична комутация, друга тема. Като чертаем това нещо след това на готовия формат, има ли някъде разлика в дебелините на линията?
Понеже ми зададохте този въпрос, сега ще ви покажа цялата информация къде се намира. Книги, SwitchGear Manual. Има ли го тук SwitchGear Manual? Ето SwitchGear Manual. Тъй като разполагам с ръководството на ABB SwitchGear Manual, показвам къде се намира информацията, която ни интересува. Междувременно всеки, който желая да избира някаква апаратура на ABB, може да използва SwitchGear Manual на ABB. Тук има изчисления, свързани с твърдата ушиновка, как се правят надписите. Сега ще ви покажа и формати, какво ли още не. Мисля, че беше тук някъде. Това са наименования на документи, чертане, начин на чертане, само да видя къде беше стандарта. Нива на напрежение, означения. Не тук. Имаше едно местенце, където в зависимост от формата беше оказано какви размери буквички да ползват и дебелини на линиите. Ето ги форматите, срязан, несрязан, номера на полет. Има неща, на които изобщо не обръщате внимание. Хубаво е да разгледате този документ. Това са стандартите за електротехническо чертане, първична и вторична комутация. И от тук нататък виждате изискванията, свързани с дебелина на линии, в зависимост от формата. Ето как изглежда надписа и как трябва да изглежда надписа с съответните размери в зависимост от големината на формата. Абсолютно всичко. Фонтове. Тип букви. Отново. И вече натам мисля, че нямаше. Вече са. Тук е самото означение на самия чертеж, как се изработва. Добре? Къде на тази информация е относително актуална в SwitchGear Manual, няма избор на прекъсвачи и разделители. Тук хубавото на този не съм качил SwitchGear Manual при вас. Това може да си стегли от всяка една вървата. Не мога да ви кажа. А може да не го качите. Ето ви най-различни начини за свързване, най-различни схеми. Това е настолна книга за почти всеки инженер. Там има достатъчно неща, които си използват ежедневно. Сега тук някъде ще да ви покажа къде е избора на тук водещи части и изчисленията. И да го намерим, разбира се. Тук е. Ни защита. И най-вече ценното за вас, това са стандартите. След като знаете къде са стандартите и кои са стандартите, оттам нататък всичко е лесно. Отивате, отваряте стандарта и сте готови. Различни изисквания, тук това е за ясна трансформатор. Това са изисквания за изолационни разстояния.
Ето ги, мисля, че изчисленията за избор на... Да, това са изчисленията за Крута и за Ору. Изчисление на тоководещи части. Някъде нагоре беше за... Да, тези неща може да ги разгледате. Разбира се, това не се изисква от вас да го правите, просто да го имате като информация. Откъде, къде се намира методиката за изчисляване на твърди шини. Мира се ето тук. Къде е точно? Да, ето. Със съответните избори, начини на организация на шинната система. Това е за средно напрежение. Подобни неща може да видите и в вашия учебник. Някъде беше за високо, обаче не мога да го намеря тук. Както и да е. Добре, въпроси някакви? Може ли да ми го качите? Може. Май само името. Не, ли само името какво е? Да, сега са... Само ти маркирам. Ами ще държи се. Добре. Други въпроси? Ако нямате други въпроси, спирам запис.